Здравейте! Вие гледате на концерт с БНТ2 и днес ще си говорим за един от революционерите на класическата музика. Може би, когато сте ходили на фризьор, на браснар, сте забелязали, че тези хора сякаш знаят всичко. Те знаят всичко, което вие искате да им разкажете. Наученото от вас вече е тема за разговорите им с следващите клиенти. Не случайно в историята браснарите са се водили винаги като едни от най-умните, най-хитрите, най-интелигентните хора. Често са изпълнявали ролята и на лекари, понякога музиканти. И съвсем не случайно една от най-известните опери на света се нарича Севилският браснар. За браснари са писали Бомарше, Росини, Моцарт. Ние днес обаче ще си говорим за сина на един браснар. Джовани Батиста Роси, чиято фамилия Роси няма нищо общо с неговото име, но е такава заради червената му коса, е известен браснар в Венеция, който страшно много е обичал да свири на цигулка. Толкова много, че всъщност е един от основателите на дружеството на професионалните музиканти Санта Чичилия в Венеция. Той има 8 деца, повечето хулигани, повечето с червена коса като него, но едно от тях представлява особен интерес за нас. Говорим си за неговия син, Антонио Вивалди. На 4 март 1678 година в столицата на Венецианската република се ражда едно седмаче. Хилаво момче, което има страшно много проблеми със здравето и още в момента, в който се ражда, неговите родители не вярват, че то ще оцелее, поради което то бива веднага кръстено от акушерката. Църквата обаче дълго време отказва да го кръсти, смятайки, че това дете ще умре всеки момент. И едва 2 месеца по-късно, когато се установява, че детето все пак ще живее, църквата извършва светото кръщение за него. Поради неговите здравословни проблеми, майката Камила решава да го обрече на църквата. Тя се моли на Бог и казва, че ако нейното дете оцелее, то ще стане църковен служител. Бащата очевидно е на друго мнение и започва да учи своето дете на цигулка. Трябва да кажем, че това е било едно изключително бурно семейство. Не случайно част от неговите братя са били съдени за хулиганство, а един от тях дори е бил изгонен от Венеция заради своите хулигански прояви. Хулиганството на самия Антонио се изявявало по други начини. Той е бил малък хитрец, дори имал идея да бъде съден, тъй като веднъж му дават 60 дуката, за да купи нов клавесин. Той обаче го спазарява за 30 и 30 спестява за себе си. Става обаче толкова добър цигулар, че на 10 годишна възраст баща му започва да го разхожда със себе си по концерти в Венеция и много често малкият Антонио започва да свири в голямата катедрала Свети Марко, Сан Марко, на мястото на баща си. На 13 годишна възраст той пише и своите първи композиции. Това не се харесва особено много на майката, която смята, че музиката е дяволско нещо и тя се връща към своята начална молитва към Господ и заявява: аз съм обрекла своя син на църквата и той трябва да стане свещеник. И така, на 15 годишна възраст, въпреки своята любов към музиката,
Антонио Вивалди започва своето обучение за свещеник. На 25 годишна възраст Антонио Вивалди е ръкоположен за абат и назначен междувременно за учител по музика в детския приют Оспедале де ля Пиета. Трябва да кажем, че в Венеция е имало няколко детски приюта, всичките издържани от църквата и от държавата Венецианска република. И в тези приюти са били не само сираците, не само изоставените деца, но също така и деца на родители, които от много работа нямат време да се грижат за своето потомство. Идеята на тези приюти е била момчетата да учат занаят и на 15 годишна възраст те са били освобождавани от приюта, вече с идеята да започнат своето развитие, ако успеят като занаечи, а момичетата са се занимавали с музика. И това е един изключително особен момент, защото онези от момичетата, които са проявявали особен талант в своето музикално развитие, са получавали разрешение да останат в приюта след своята 15 годишнина и да започнат да свират в оркестъра на приюта или да пеят в неговия хор. Поради тази причина всички момичета са проявявали наистина огромно желание за развитие. По времето на Антонио Вивалди, може би заради Антонио Вивалди, оркестъра на приюта става толкова известен, че дори днес има в различни части на света създадени дамски оркестри по негово подобие. На 26 годишна възраст, една година след като започва своята работа в приюта, Антонио Вивалди се оправдава със своите болести, със своето здравословно положение, тъй като неговото здравословно положение цял живот е нестабилно и му е разрешено да не служи в меси. Тоест, неговото единствено задължение към църквата остава да преподава и да пише музика. Системата е била изключително интересна. Всички преподаватели е трябвало веднъж годишно да бъдат оценявани от ръководството на приюта, съставено от 13 човека, и договорите им са били подновявани всяка година. Много често хората са изпитвали желанието да освободят Вивалди и в крайна сметка през 1709 година наистина го освобождават. 7 на 6 гласа срещу Вивалди. Цяла година той няма работа, но за сметка на това и музикалната слава на приюта залязва и една година по-късно, по-скоро година и половина по-късно, през 1711 година, той бива върнат с 13 от 13 гласа, с още по-разширени пълномощия. Заради неговата червена коса, той е наречен Червения абат. За своите ученички Вивалди пише различни инструментални концерти. Тук е мястото да споменем с какво Вивалди е революционер. До този момент в барока концертът е представлявал концерто Гросо и може би най-големият композитор на този вид концерти е бил римският композитор Корели. Вивалди променя цялата структура на този концерт и всъщност той създава жанра инструментален концерт. Вместо камерен ансамбъл, който да се противопоставя на големия оркестър, в случая вече имаме един солиращ инструмент с акомпаниращ оркестър. Разликата е много голяма. Освен това, Вивалди въвежда изключително много ритмични структури в музиката си, което я прави много интересна и за днешните поп и рок изпълнители, които често използват мотиви от музиката на Вивалди в свои произведения. Друго голямо нововведение за Вивалди е, че той вкарва в оркестъра духовите инструменти. До този момент духовите и ударните инструменти са били обвързани само с военната музика, за разлика от струнните инструменти, които са били свещените инструменти, използвани в католическата църква. Една интересна съпоставка.
Докато в Италия оркестъра възниква като струнен и в последствие, благодарение на работата на Вивалди, в него биват добавени и духовите инструменти, в България оркестрите възникват като духови и години по-късно към тях биват добавени струнните инструменти. За своите ученички, както и за различни свои частни ученици, повечето от които с благородно потекло, Вивалди пише над 500 инструментални концерта. Повечето от тях за цигулка, но също така 42 концерта за фагот, концерти за мандолина, за блокфлейта, за два тромпета, за всякакви други инструменти, според хората, които са имали нужда да бъде написан такъв концерт за тях. Вивалди става музикален директор на приюта и му бива разрешено да концертира навсякъде, където пожелае. Постепенно той започва да оформя своите концерти в опуси. Първият му опус е създаден специално за приюта, така и втория. Но третия му опус, Лестро Армонико, е един от неговите най-известни и дава възможност на Вивалди наистина да пътува навсякъде, защото благодарение на този опус той става световно известен. Концертите, 12 концерта за цигулка от Лестро Армонико, са публикувани в Холандия. Още следващия му опус номер 4 придобива още по-голяма известност – Лестраваганца. В този момент Вивалди се превръща наистина в рок-звездата на своето време. За да придобиете представа какво са представлявали неговите по-малко известни концерти, ви предлагам сега да чуем откъс от неговия концерт за фагот. Както повечето композитори от своето време, Вивалди посвещава много от концертите си на различни аристократи, които го подпомагат. Първият му известен опус номер 3, Лестро Армонико, той посвещава на една много известна фамилия, на един неин член, херцог Фердинандо Медичи. Заради своите нововъведения в жанра инструментален концерт, всъщност бихме казали, че той го създава като такъв, Вивалди наистина е признат за революционер в света на класическата музика. По-голям дори от Бетовен, по-голям от Брукнер. Може би, ако трябва да сравним тази революция като вкарването на духовите инструменти в вече симфоничния оркестър или концертите за духови инструменти, за инструментал плюс съпровод, подобен революционен ход се случва в 60-те години на 20 век, когато големия Джон Уорд създава своя концерт за рок-група и симфоничен оркестър, което създава нов жанр, днес изключително популярен в целия свят. Като част от своите задължения към приюта, Вивалди е бил задължен да пише оратории за всеки голям църковен празник. Днес е останало малко от тях, може би най-известната му оратория е Моисей. Също така, когато започва своите пътувания, приюта се съгласява да го пуска, но с едно условие. Той да прави минимум 5 репетиции с оркестър на приюта месечно и да пише минимум по 2 концерта на месец.
за периода 1723-1733, за тези 10 години, в архивите на приюта, който за съжаление днес е ресторант, се вижда, че само за тези 10 години Вивалди е написал над 100 инструментални концерта. Италия обаче е известна с друго. Италия е родината на операта и най-модното нещо в света на музиката за Италия е човек да пише опера. Това е било така още от преди барока, това е така и до днес. Не случайно най-големите оперни композитори в света са италианци и не случайно една от най-големите опери в света, Миланската скала, се намира в Италия. Вивалди не е изключение и той започва да пише опери. Разбира се, чувства се малко несигурен, поради което първата му оперна премиера не е във Венеция, а в малкия град Виченца. Трябва да кажем, че оперите му са били приемани с различен успех. В крайна сметка, в историята той остава по-скоро като композитор на инструментални концерти. Част от оперите му са Нерон, Орландо, Олимпиада. В едно писмо на Вивалди ние можем да прочетем, че той е написал над 94 опери. До нас обаче са достигнали до сега само 40 от тях. Защо казвам до сега? Защото с времето голяма част от творчеството на Вивалди е било загубено и после отново и отново приоткривано. Давам веднага един пример. Едва през 2006 година в Прага се състои новата премиера на неговата опера Аргип, намерена малко преди това. Непрекъснато днес намираме нови негови произведения. И така, Вивалди започва да пише опери за различни италиански благородници, но не само. Пише опери за Дармщат, Хамбург, Прага, Виена. Запознава се с австрийския император, който се влюбва в неговото творчество. Има и интересни закачки. Като например, една от оперите на Вивалди е била забранена веднага след първото изпълнение заради нейното съдържание, а именно твърде нетрадиционното за това време жена, която се влюбва в жена. По време на своите пътувания Вивалди се среща с различни владетели. Среща се също така и с папата в Рим, Бенедикт, който настоява Вивалди да свири за него. През 1725 година, връщайки се във Венеция, той пише най-известното си днес произведение, известно за не музикантите като «Вашето обаждане е важно за нас». Най-често използваната музика, а именно годишни времена. Самото произведение представлява 4 концерта за цигулка. Най-известната от тях е Пролет. Интересното обаче е, че за разлика от пролета, лятото, есента и зимата са създадени специално за този цикъл от 4 концерта, докато основните теми от концерта Пролет са взети от овертюра от негова опера и преработени на концерт за цигулка. Друг интересен момент около годишните времена е, че всеки един от тези концерти е предшестван от сонет, писан от самия Вивалди. Една друга революционна стъпка е, че в тези концерти Вивалди описва с звуци различни състояния на хората и звуци от природата, като ромоление на поток, звуци на пияница. Как ли звучи един пияница? Лаяне на куче, каращи се деца. Музиката от неговите годишни времена е използвана в последствие от други композитори в техни произведения. И въобще идеята за годишни времена на Вивалди е в последствие използвана от страшно много композитори. Един от тях, Пиацола, дори използва непрекъснато цитати от годишните времена на Вивалди в своите годишни времена.
Произведението е издадено в Амстердам и това говори за големи успех на Вивалди, но всичко свършва до тук. Защото завистта е нещо типично не само за днешно време, завистта е нещо типично не само за нашите географски ширини. Трябва да кажем, че по това време не е имало държава Италия, а различни градове републики. Голямата музикална война е била между Венеция и Рим. Съответно със своите нововведения, Вивалди успява да стане по-популярен от най-известния по това време римски композитор Корели и римляни започват война срещу Вивалди. Разбира се, война не с пушки, а война с интриги, писма, започват злобни критики, включително бива обвинен и в леконравно поведение. Причината за това е певицата Ана Джиро. Вивалди до края на живота си отрича да има интимни отношения с нея, но пише много от оперите си точно за нея и тя го придружава в част от неговите пътувания, когато става дума за опери. Една от причините да му бъде забранено, например, да стъпва в град Ферара и да бъдат изпълнявани негови произведения в този град, е слуха, пуснат от неговите римски колеги, че Вивалди, вместо да изпълнява своите задължения на свещеник, води отношение на интимни начала с цели две жени, Ана Джиро и нейната сестра Паулина. Истината е, че едната е певица, с която Вивалди обичал да работи, а другата е била медицинска сестра, която често е помагала на Вивалди при неговите пристъпи от астма. Като резултат от всички интриги, все повече хора в Италия, в италианските градове, започват да избягват работата си с Вивалди. Започват да спират поръчките към него. Той обеднява. И в този момент решава да приеме поканата на австрийския император Карл VI, да замине за Виена и да пише музика за австрийския двор. Няма пари, за съжаление, дори за пътуване, поради което продава на безценица много от своите ръкописи. Пристигайки във Виена, го чака лоша изненада. Карл VI умира. Вивалди получава различни ангажименти, но не това, на което се е надявал. Той се е надявал да стане придворен композитор във Виена. Въпреки различните си ангажименти, финансовото му състояние не се подобрява. Мястото, където е живел, е близко до операта, всъщност точно зад днешната Виенска опера. Това не му помага особено обаче и през 1741 година на 28 юли той умира в дома на една вдовица. Погребан е във Виена и до днес Виена е един от градовете, в които музиката на Вивалди е най-силно тачена. Във времето на най-голямото развитие на класическата музика през класицизма и романтизма, музиката на Вивалди е забравена. Едва край на 19-ти и особено началото на 20-ти век, благодарение на големият цигулар и композитор Фриц Крайслер, музиката на Вивалди бива отново приоткрита. Крайслер пише концерт Ала Вивалди и хората започват да се питат кой е този и започват да търсят неговите произведения. В манастира Пиемонт откриват томове с негови концерти, оратории, опери, които са били смятани за загубени още от времето на Наполеоновите войни. В домовете на различни италиански аристократи биват открити още различни произведения, които Вивалди е посвещавал на техни прародители. Днес музиката му се изпълнява навсякъде.
Всъщност, можем да кажем, че началото на новата ера на Вивалди започва през 1939 година, когато Казела организира известната, световно известната в онзи момент седмица с музиката на Вивалди, представяйки неговата приоткрита Глория. Днес ние можем да чуем Вивалди навсякъде. Може би наистина най-плодотворният филмов композитор, въпреки че самия Вивалди надали е знаел какво може да бъде това един ден. Причината за това мое твърдение е, че има над 600 филма, използващи музика на Вивалди. Някои от филмите, използващи музиката на Вивалди, са Ханибал, Кърсавиците и звяра, Казанова, Фантастичната четворка, Грим, или пък такива сериали като Касъл, Стрелата. Не мога да изреда всичките 600, но е факт, че музиката на Вивалди днес е по-жива от всякога.